това видео ще ви кажа къде може да седнете и да гледате на Джаз Феста, без да имате билети. Както е самата сцена, отстрани, ето тук от популярните места на тревата, където има камен зид, долу, гори, едно от любимите места, където може да се седне. Отстрани също имате такава възможност на места да седнете. Има доста места, където са част от самия Джаз Фест. Различни масички, но около този паметник също доста неща има, където може да седнете, да видите, да се насладите. Сега ще погледнем специално и заведенията, които се намират близко до Джаз Феста, да се изберете и евентуално не от всяко едно може да видите самата сцена и какво се случва на нея, но може да я чуете и да усетите. Има доста места, където са направени за пиене, прави и ядене, както това тук, но това е едно от заведенията тук, което има маси. Това е механа Дедо Колци. Единият вариант е да седнете на нея и да слушате, да хапвате пивате. Малко по-нагоре има едно кафене, където също може да седнете. Ето ще ви покажем и него да видите като избор. Ето го, Bar and Diner Емар. Това е то. Има доста маси. Може да вечеряте и да пиете. Тук може да седнете. Сега ще ви покажа две други заведения, които са в съвсем близка част до Банско Джаз Феста. Едното от тях е кафе Елиз. Тук може да седнете. Те имат и храна, също може да поръчате някакви мезета, но и напитки. Това е едното. Ето едно друго място, където може да седнете и да слушате. Вижте хората къде са седнали, къде гледат, чуват. Тук имате опция. Тук има други сергийки и вече ресторант Орлово гнездо. Това е другото място, където може да се седне и да се чуе като цяло добро заведение с доста прилични цени. И друго едно кафене, което му казва Банска ли гъбката. Тук точно до пазара също може да се седне и да се видят неща. Това са всички така места.